И здравейте хора, аз съм Z2 Axis Gaming. Здравейте хора, аз съм Z2 Axis Gaming. И днеска играя с Коко. Виж какъв е спауна, няма нищо да Яки! Нямаме дървета. Елатка. Нямаме дървета. Може да има нещо на там. Какво е, но? Тук нищо няма, бати. Да читна ли малко дърво? Майка ти, няма да читаме нищо разстоянието. Ай, спирам клипа на пауза. Пихме го в коляното. Да, както и те. Да, пръдна. Добре, ето така. Днеска ще започнем О, тук има дървета. една поредица... една яляване на Майнкрафт. Да. Тук не е спауна. Лаги. Лаги ме наистина на мен. Много Бая лаги, да. ме високо. И на мен. Че да, Малко лагва. Да, много. Хора, след месец ще очаквате геймплей на Overwatch от мен. Просто споменавам, че се вземеш на PlayStation 4. Аз PS Gaming ще ми е канала, ако... Колко канала имаш вече? Три на какаче, който го използваш една снимка на Minecraft. Не бе, на майка. Да, на кака ми. Аз правя крафтинг вече. Направих. Добре, аз имам 5 дървота. Аз имам 7 необработено. Аз имам 5. Аз имам 6 необработено. Така, аз направя само един. Аз направя само един кирчок. Си трите възможни неща, които мога да направя. Що така? Имам един меч. 2 меча. Да, един. Не давай също. Аре бе! Стига, що ми го взе? Нищо, вземи си го. Направи си кирка и се махай. Нямам крафтинг. 2 мечка. Добре, вземам си един крафтинг. Направи си всеки си. И добре, хора, няма да се. Ще спрем да се караме, нали? Ние се караме. Просто казвам. Ние сме кара. Так, ще му напиша. Те са сърце да си. Да, той е педерас. И е много дебил. Влича да кифте. Той си. Искам да събера малко. Добре. Трани. Печка. Трани печка. Аз имам 20. 19, 18. 20, значи добре. 20 точно вече. Така. Не мога лата пак. Един брадва. Той ще е сигурно поредичка. Поредичка, да. Защото вече не са трият сървърите. Поне на мен. На него ли му са трият сървърите? На теб трябва ли са? Ще кажа, че май че не са. Да, ау. Аре бе, човек сега. Искаш ли тук някъде да се построим къща до спауна? Ами, не знам. Да влезе Ники 954 някой път. Ей там виж! Ей там! Виждаш ли ма? Да, бе, виждам. Ей тук няма трева, може да се построим една мини къщичка. Ей тук да махнем този дърт. Ей този дърт тук да го махнем. И си имаме близка река, за да ловим риба. Да, точно до нас е. Така ще го започна. Аз само ще го започна. Почвай с черни дървета. Не, аз започна първия слой ще бъде от Cobblestone. И имаме голям добивък на Cobblestone. Така че това е според мен перфектен спаун. Много хубав спаун. Да, много хубав спаун. И виж имаме изобилие от Cobblestone. Да. Просто стол. Докато го щупиш тако. Направих печка. Чакайте се. И един чест за мен. Аз направих кирка. Направи два. Няма различни честа. Един общ чест. Да, той е един малък. Малък, голям, няма значение. Да, аз направих меч, брадва и кирка. Камен ли? Да, и печка. И чест, да. Крафтинг? Да, крафтинга се го щу. Имам само 4. Ами къщата да е толкова според мен. И мисля, че малко ставаме лошички се радо. За ние вече не сме приятели. Ще ставаме лоши с негове, глупчо.
Да, бе. Аз, че сме малко лоши. Лоши сме с него, така че... Виж, малко по-големичка да я направим. И Правда? по-дебела. Също може да се изведем на Радо. Не се знае. Не се знае, ако продължим в същия дух. Да. Защо аз трябва да събирам кобал? Отивай, не ме интересува. Който си иска, той събира. Колко минути ще клипа? Това е 5:30. 5:20. Аз правя пауза, докато направим къща. И аз. Не докато направим, докато... Я завършим. Да, малко. И тук малко се развихме, после пак ще спротипа да се развием още малко. Поне нещо направихме. Да, че спрял ли се клипа? Да. Стига. Не си клипа. Чакай, остай още едно. Пусти си клипа! Добре, бе, не мълдрай. Губачи таблета. Не да знам. Аз спра моя. Когато я завършим, ще се върнем. И отново сме тук, намерихме Iron и Redstone. Само че Redstone не може да го щупим. Защото трябва сега той тук що да се направим Iron кирка. Той намери 8, 4 на мен, 4 на него. Да, ще ги делим. Направихме малко забранено влизането за Радо Ники. Добре. Що не написа и Ники. Така. Той може да е да пак ти искаш? Не да пак, не. Добре. Овца. Аз ще Не, той е куче. Не го удряй, ще подгони. Ще ме уби. Ще мириш на кон. Намерих и кон. Лал, почвай да снимал. И добре хора, отново съм тук. Лагва, човек. Казвам ти. Много лаги, знам, човек. Защо не мога? Виж. Лагва. Виж, не мога да се изкача. А остана толкова маличко. Клип колко е? 5, моят е 7 и нещо. Аре, Ох, намерихме доста айран. Не доста, но наведнъж не сме намирали чак толкова много. 8 бебета. Да, аз намирам обикновено 4. Ти бутушки ли се правиш? Какво? Бутушки ли се правиш? Ти? Не, кирка направи. Една от двамата. Айран кирка, аз ще направя един меч. Стикс. Нямам стикс. Какво е стих, зе? Не знаеш кой е стикс, пръчки. Колко време ти е? Сега си ме питал този такъв въпрос. То това колко е? 8 и 11. Ти си оставила пауза! Да. Значи аз Аре, нищо. И пак се върнах към... Да, хора. Върнахте се. Аре, бе. О, мащики, тук ще закусваме. Тук всяка сутрин с песенца, с хлебчето и сме готови. Да, всичко има. Всичко има на този свят. Стикс, да, пръчки. Колко Джонър да гейм? Да пък да. Джонът или Джонър. Ти с коса чупи. Много бързо също. Аз знам къде ще го сложа той. Ще ме бай на кетчуп, бе. Отиди да чупиш. Бягай от тук, защото аз трябва да го чупя. О, да, виждам куче. Дай, може ли аз да учи да го щупя? Ето, хвърля кирката. И къде е той нещо? Къде е кирката? Покажи на кой блок точно. Он с... Добре, хора, отиваме да го щупим. Аз ще добия. Билно и псе. Да. Той изчезна. Лагва, човек. Знам. Знаеш ли колко много? И при мен така не само ти. Точно толкова лаги. На мен ми лагва таблет. Много надолу ли купа? След... Чува ми трябва да получи.
След кола ли е? Много по-надолу от кола. Не, освободи ме, нищо не виждам. Не съм ти приятел. Не съм ти приятел, нищо не виждам. Сериозно, не съм ти приятел, ако така правиш. Я погледна горе. Стига. Моля те, не ми прави нещо. Пускам ти такова. О. Не! Не съм ти приятел. Не, човек, спри сериозно. Как го направи? Колко надолу ето и нещо? Много. Има ли прокопано настрани? А? Да. Я пусти малко вода. Честа има. Ма не ми пускай на мен. Стигнах до дъртаче. На мен не ми пускай, че ще умра. Ето тук. Взели го. Ето го редстонето. Как ми ходиш на мини бъде стол? Аз мисля това да от моят епизод. Надявам се да ви е харесал. Yes. Търси диаманти или нещо. И да, хора, това пише този епизод. От Майнкрафт оцеляването. Minecraft. И чао.